Ами почваме сега с нашия гостоприемник Николай Коев от заведение МВГ. Здравей, Ники, нека и официално и пред другите да си кажем още веднъж. Добре заварила. Добре дошъл и къде ще ни водиш днес, бързам аз да разберат и слушателите. Днеска е страхотен много... ден, много, много скоро разбрах, че е официален празник на готвачите. Така че много хубаво се получава съвпадението. Искам да поздравя всички колеги, готвачи и хора, които стопанисват заведения, да са живи и здрави с професионалния им празник. Днеска ще посетим ресторант Аскула, който аз избрах благодарение на водещата тук Доби Добрева. Тя ни даде подсказка в Facebook страницата. Да. Аз съм изключително благодарен на всички, които така проявяват инициатива. Благодаря ти, Доби, за това, че пожела да поговорим за рибата и за това изборът днес е рибен ресторант. Нещо много здравословно, освен всичко, много подходящо за лятото, а и за днешния за ден. За лятото е идеално, да. Думата Аскула означава жар на испански. Тази дума. И това загадва всъщност, разбира какво може се, очакваме там. Да, разбира се, това не означава, че ресторантът е испански, но е с изключителна така концентрирана енергия и предлагане към рибата. Много ми харесва на мене този ресторант. Аз съм ходил няколко пъти там. Мои приятели го посещават. Любители на рибата. Аз съм от Русе. Обичам риба. Малко съм по-резистентен към тези seafood продуктите, които морските са мекотелите, но там има страхотни такива. Ще кажем за тях. Но рибата приготвя чудесно в този ресторант. Майстора е Рафаел Чукоев, така се казва. Изключително скромно момче, талантливо. Беше много приятно да говоря с него. Аз познавам и собственика на заведението Димитър Александров. Да е жив и здрав. Той преди два дена имаше рожден ден. Да си жив и здрав, Нико. Сега има съобразен празник също, така че може да го поздравим. Сега всички и празнуват, да, с празника на готвачите. Скромни, талантливи хора. Много ми допада и затова избрах точно този ресторант, защото той има характер. Не някак си така конвенционално предлагането. То е много фокусирано върху готвенето на жар и то предлагането на много видове риба и хубави качествени меса също така. Има и снимка на живите въглени, което също така. Живите въглени са вкус, просто разкошни. Слушателите ни добре са дошли да погледнат и във Facebook страницата. Публикувал съм тази снимка. Да. С живите въглени, които всъщност приготвят тези вкусни меса. Рибата се купува от Сенегал. Идва с... Направо я вземат от самолета. Много хубави риби. Диви, диви риби. Много разнообразни. Ред скап. Ред снапър, например, гупър, дивото флагри, синегридата с жълто око, която има така доста по-плътно месо. Всички живи риби, знаете, че предполагам и ти знаеш, че те са така с по-здраво стегнато месо, защото мускулите им са по добре развити на дивата риба и много и вкуса се различава, много по-вкусни са. Като си говорих с Рафата, Рафаел Чукоев, така му казваме, Рафи, какво ще ми каже за тайната на приготвянето на хубавата риба. И аз очаквах някакви тайни съставки. Но както в Кунг Фу Панда филма, тайната съставка е, че няма тайна съставка. Начинът на приготвяне. Начинът на приготвяне не е чак толкова важен. Според него основното нещо, тайната на хубавата риба, според Рафаел Чукоев, е да е прясна.
Много семпо, кратко и ясно казано. Трябва да е прясна рибата. Това е. Това каза човека. И аз му вярвам. И все пак различните видове сигурно си имат различни характеристики. Разбира се. Поне в, но за да е прясна рибата, това е голямо предизвикателство. Аз затова толкова така ги уважавам тия хора. Защото не е лесно да се поддържа асортимент. Ние не сме морска държава. Рибата се внася. Затова и е много трудно да се предлага така голямо разнообразие, не замразена риба, сравнително прясна. И затова аз шапка им свалям. Те успяват да го правят. За слушателите мога да кажа, че вторник и четвъртък са дните, които се зарежда прясната риба. То на повечето места е така. Вторник и четвъртък. И така, освен на рибата, тази, която е сенегалската, дивата риба, почитателите на качествената храна, със сигурност биха били впечатлени. Има и, разбира се, гръцка риба, лавраци, ципура, фагри, от Гърция идва, от Дания идва бакаляруса, той е северна риба. И също така, нещо, което на мен не ми е любимо, но много хора обичат. Октоподи, скариди, миди, раци, омари, стриди, тези неща, морската храна. Отново пресни, я приготвят изключително да добре. Не е много скъп ресторанта. Искам да подчертая, че рибата в днешни дни е едно скъпо удоволствие. Няма какво да си правим илюзии, но нали, така се подбират нещата, че да са нали, сравнително достъпни цени, за да могат повече хора да им се порадват. Направени са добре, на тези на живите въгленчета. Ето сега, като го казвам и се сещам за снимката. Аз гледам пък тези толкова много вива риба и то, поне за мен, странни, с розов цвят. Не обичайните скумрия и така нататък, каквото сме свикнали тук от нашето Черноморие. Доби да заповяда, очевидно, да ги види. Доби, да. По чиято идея. Ние вече казахме Доби, здравей. Че той веднага откликна на доброто предложение. Да, давайте предложение. Това и сега през лятото особено. Да, има много хубави места за посещаване. Това